πιέ, Отец Αρχιμανδρίτ, Νικανόρ, Игумен на тази старославна и историческа света обител, боголюбиви отци, възлюбени в Господа, брати и сестри, с благословението на Негово Светейшество Софийският митрополит и български патриарх Неофит сме днес тук в този храм и в тази честна света обител, за да отслужим Божествена света литургия и да отбележим патронния празник на Църногорската света обител. Празник, който тя от векове почита, а именно деня чест и прослава на светите безребърници и чудотворци Козма и Дамян от Асирия. Събрани в дворите на тази света обител, дошли за да почетем храмовия празник, ние си спомняме за живота и служението на светите безребърници Козма и Дамян. И това, което тяхното житие ни разкрива, е, че те са се родили в Асирия. Техният баща е бил грък езичник, а тяхната майка е била пропита от Христовото Евангелие, благовестие, от Христовата вяра. Когато тези двама братя, Козма и Дамян, загубили баща си, те получили от своята майка наставления и вдъхновение да бъдат достойни последователи на Господа и Исуса Христа. Те били научени от нея на вяра, на добродетелност, на смирение, най-вече да изпълняват с усърдие Христовите повели, Христовите заповеди, да бъдат достойни в своето житие и битие и в името на Христа Бога да живеят, да възрастват и да се спасяват. Има ли в своите молитви, в своите дни и мисли различни питания, търсения, какъв трябва да бъде техния живот, с какво те трябва да се утвърдят пред Бога и пред обществото? И слушайки думите на Светото Евангелие, думите на Господа Иисуса Христа, че човек трябва да бъде изпълнен с любов и да помага на своя ближен, да му бъде винаги в подкрепа, в помощ, особено спомняйки си притчата за добрия самарянин. Те измислили с какво да се влеят в духовния църковен подвиг и да послужат на своите брати и сестри. Изучили за това време всички онези науки, свързани с медицината, и започнали да събират различни билки, правили различни лекарства от тях и лекували всеки един, който имал телесна нужда. Всичко това обаче било подплатено и с това, за което говорихме, евангелска основа. Освен, че изучили медицината и лекували човеците, техните немощи, те положили здрава духовна основа и лекували и духовните немощи на човеците, като преди всичко и най-вече, жертвайки се за своите ближни,
те изпълнили и едно евангелско предписание. Даром получихте, даром и давайте. Затова, когато лекуваха, когато изцеляваха, когато назидаваха и наставляваха човеците, те от никого нищичко не взимаха. Няма сребро, няма злато, няма каквито и да било продукти. Нищо от никого не искали и не вземали, за да бъде техният труд увенчан с благодат и за да бъдат успешни техните дела и подкрепа на човеците, спазвайки Божия закон буквално и наслаждавайки се на благодат въз благодат. Светите безребърници, чудотворци по Кузьма и Дамян, поради това, че нищо от никого не взимали, нито сребро, нито злато, са възпяти от църквата като безребърници, такива, които не са получавали заплащане за своя труд и за своите благодеяния. Те били наистина боговдъхновени люди и поради тяхното старание, стремеж да послужат на човеците и да бъдат изпълнители на Христовия закон, просияха в святост и се издигнаха като чудотворци в обществото още приживе. И двамата си отидоха от този свят, не гонени и преследвани за Христовото име, не в мъки и на мъчения подлагани, а тихо и спокойно, като до последния си дъх, до последния си час, послужиха на своите събратия, по-малките Христови брати и сестри, с духовно назидание и с подкрепа и изцеление от всяка тяхна болест и немощ. Бяха погребани един до друг, въпреки че имаше една ситуация в житието, когато една жена богата беше пръснала много пари по лекари тук и там и никой не можеше да я излекува. Те двамата я изцелиха от нейния недъг, от нейната болест. И тя искаше по някакъв начин да им се отплати. Беше вярваща тя и затова закле най-малкия Дамян в името на Светата Троица да вземе три яйца, които беше подготвила. Не можа той заклет в името на Бога да не вземе тези дарове. Затова Кузьма не прие радушно и така както брат си това, че той е взел дарение и е престъпил клетвата, която са дали и беше заръчал да не ти погребват един до друг, когато си отидат от този свят. Защото малкият е престъпил тяхната клетва, която са дали. Но християните помислили и изчели, че е пресилено това прошение, тази молба. Затова ги погребали един до друг, за да може, пребивавайки на земята един до друг, да бъдат и в Царството Божие един до друг, пред Божия престол, молитвеници и закрилници, за всички онези, които с вяра, с упование се обръщат чрез тях към Господа и Исуса Христа. Те са живели в четвъртия век. От тогава до ден днешен църквата не престава да ги възпява, да ги лансира в нашия духовен живот като примери достойни, как всеки един от нас е необходимо да живее и да бъде полезен както за себе си, така и за обществото, в което живее. Представя техния пример на всеки един от нас, особено във време, когато
Малко даваме, но много очакваме да ни се даде и въздаде и да ни бъде върнато. А те раздаваха и не очакваха от никого нищо, така както Спасителят беше казал. Каква е разликата, ако обичате, които вас обичат? И ако давате назаем, ако очаквате да ви бъде върнато от езичниците, каква разлика имате? Никаква. Но Христовият слуга, Христовият ученик, онзи, който е Христов, е необходимо да дава без да очаква и да раздава без да очаква да му бъде върнато каквото и да било, за да може да бъдем Христови, за да можем да бъдем носители на Неговото Слово и живот в сърцата и делата си и да бъдем изрядни и истински. Те ни учат да постъпваме така, както пише в Светото Евангелие и да знаем, че няма да се посрамим, както и те не се посрамиха. Защото Господ знае кой от какво има нужда. Бог знае кой колко му е потребно и какво. И когато поставим себе си в ръцете на Бога, Той на всеки дарява онова, което му е потребно за спасение и вечен живот. Не е много, но това, което наистина ще го направи да бъде благодатен, да бъде радостен и да има Христовият мир в себе си. Правейки спомен духовен за светите безпепърници Козма и Дамян, нека се стремим в нашите дни малко от малко да им подражаваме, да бъдем изпълнени с тяхната вяра, да бъдем обогатени от техния пример и да възрастваме наистина като Христови чеда, не по име, а по благодат, по дела, по вдъхновение и да бъдем Христови не само като такива, които сме получили свето кръщение, да бъдем Христови, защото изпълняваме Неговите заповеди и се радваме на Неговото присъствие в нашия живот. Поздравявам се сърдечно с днешния храмов празник Отец Игумена на Светата обител, честното братство, отците, които взеха участие и се служиха в Светата литургия, църковните певци, нашите приятели от съседна братска Сърбия, които днес почитат Свети Иван Рилски, защото днес по стар стил се отбелязва неговата памет. Поздравявам и всички вас, дошли за да почетем празника на светите безстребърници в тази честна света обител от името на Негово Светейшество Софийския митрополит и български патриарх Неофит. И ви желая лек и благословен празник и ден. И Божието благословение да бъде върху всички вас. Нека този първи ден на месец ноември бъде облагодатен от Божията благодат и молитва на светите безребърници Козма и Дамян и да бъде лек, ползотворен и здрав за всички нас и за нашите брати и сестри, българи, сърби и всички, които живеят на тази земя. Поздравявайки още веднъж отец Игумена с днешния празник, му желая Бог да му дава сили, да му дава търпение и смирение, за да се труди за облагородяването на Светата обител, за въздигането на духовния живот тук и за всичко това, което си е поставил като цели, Бог да му даде дни, радост, здраве и мир да осъществи, за да може идвайки тук винаги, когато идваме, когато сме призвани, когато сме и поканени, да виждаме красотата и новите и хубави неща, които радват и които вдъхновяват. Амин. Честит и благословен да бъде днешния празник. Честит и благословен да бъде днешния празник и на будителите. Нека духовно се пробуждаме
и въздигаме, за да бъде всеки един от нас будител на тези, които са до Него, около Него, за да възкръсва православната Христова вяра в сърцата на човеците. Амин.